Добро утро! Някои закусват с кафе, а аз приготвям протеин на моите деца, защото те тренират и е важно за мускулната маса, за костите да поддържат, за да може мускулната маса да се храни с протеин и да не се губи. Сутринта слагам по една мерителна лъжичка от протеина в 125 мл мляко. Протеина е 95% чист, витамин В6 и магнезий. Като допълнение им слагам и по една лъжичка витамини, които са 10 витамина, 21 плода и зеленчука. Може да видите течни, вкусни, малини, капини, много приятни. По този начин аз давам на моите деца нужното и точно в тези моменти на грипоподобни състояния те са захранени. Спокойна съм преди училище, че те взимат нужното, което им трябва за тяхния организъм. Отивам да ги събуждам с приятна напитка. Хубав ден от мен!